което искам да кажа аз. Давам думата на Васко Черпелийски. Добър вечер и от мен, уважаеми дами и господа. Първо искам да ви благодаря, че ни уважихте. Второ искам да благодаря на всички тези смели кандидат общински съветници, които намериха сила да се изправим срещу местния феодал. Само ще ви помоля, мисля, че всеки един от вас има вътре бюджетите за години, които съм залагал в село Стряма, и да ви кажа мотивите, от които съм се разочаровал от това управление, и мога да кажа, че за тези 4 години една малка част само се е случила, и тя се е случила от нашите местни данъци и такси. Ако обичате, може да си ги разгледате. Само ще ви вникна да обърнете внимание как всяко едно нещо от една година прехвърляме в друга. И да не ви отихчава много, ще заложим в бюджет 2012 година. Поставяне на светофар. 2012, извинявам се. 2019, да. Светофара е на стойност 21 000 лева и проект има, обаче обмишлено се бави. Това не се изпълни. От една година е заложен. Да, там може да питате на общинския кмет, защо е такава цена. Фактически ние за 4 години направихме една велоалея, която беше проблемна от управляващите. Аз съм си дал ясно отговорите във Фейсбук. Ако искате и на вас мога да ви кажа, но няма смисъл да ви отекчавам. Вие сте достатъчно грамотни хора и сте разбрали коя е истината. След това се направи детска ясла, която всички имахме нужда. Бяхме заложили още по времето на Иван Антонов в проект. Жалкото е, че много хора се берат в момента, че те се е направили. След това се асфалтираха 2 улици, които са супер некачествени. Вие сами сте свидетели какво е качеството на тези 2 улици, и вие сами идвахте при мен и се оплаквахте, че няма качество, дъждарките са запушени, бордюрите са криви и нямате достъп до входните врати и до гаражите. Ние не получихме дори и ключ да си отворим аварийните шахти, за да може да ги изчистим. Още много да говоря за този местен феодал, който превърна в общината, как да ви кажа, в еднолична, гледайки само себе си. И това е лицето господин Павел Гуджеров. Мога да ви кажа още, че този човек някак си се възгордя и просто даде гръб на село Стряма и на цялата община. Вие сте свидетели. Мога само още да кажа, че февруари месец, от тук има много млади майки, когато пламна жълтеницата в Раковски, тя дойде в Стряма, в цялата община. Искам да питам господин Гуджеров, жалкото, че го няма, но вие трябва да го знаете. Той защо се скри, а не затвори една детска градина или съответна махала, за да може да не се разрасне тази епидемия? Всяка една майка си вакцинира детето и вие знаете, че това не е удачно. Това нещо седи вътре и чака. Дано не се развива. Само преди 2 месеца вие всички си изколихте прасетата. Маса хора бягаха при мен и се чудиха какво да правят. Той пак се скри. Излезна в отпуска, а вечерта си прави събрание на ГЕРБ да си подреждат листата. Това ли е прозрачна, това ли е честността? С този човек аз няма как да работя. И затова предпочетах да защита вас. Някои от вас бяха на предишното събрание, когато давахме отчет. Той не можа да даде отчет. След това дойде, не знам какво е говорил и не искаме да знам. Само мога да ви кажа, че знам, че ламята, когато изправи главата си, те я режат. Аз съм съгласен да отрежат моята, но вие да бъдете добре. Сега мога да ви кажа, ако на 27-ми
ни изберете с бюлетина номер 68, мога да ви кажа моите приоритети за село Стряма. Първо, за мен е най-важно да се реализира проекта Обратна вода. Защото проект има, но няма финансиране. Също така, както Стоянка и тук, и аз мога да ги похваля, че след толкова години някой обвинява, че няма дейност в читалището, но аз съм на друго мнение. Мога да ги поздравя екипа на читалището, че вие виждате на колко културни мероприятия правят и съвместно мога да кажа с гордост, че Стряма вече има един от най-силните събори в цялата община. Затова мога да попитаме как Стоянка да каже преди 8 месеца, когато доведахме господин Младен Шишков, как ровихме горе с тяхните колежките, повече ровиха да търсят плана на читалището, за да може да реализираме проект за енергийна ефективност. Той също е спечелен, но умишлено се бави от господин Павел Гуджеров. Така ли, как Стоянки? Това ми е втората точка. След това най-нашумелият проблем има две отводнителни канавки в северната част на селото. За мен там трябва да се затвори и дори да се положат колектори, за да може една част от хората да се вържат в бившата канализация. Също Багерския канал, който всички го знаеме, съм си го заложил за почистване и затваряне. Това е Багерския канал между селото и зоната, защото хората от южната част, които живеят, нека кажат как адски мирише. И на последно място, инфраструктура. Знаете, че първо трябва да минат обратните води и след това асфалтиране. Ние можем да продължим това начинание, но говорим за много по-качествени неща. Защото виждате как са работени качествено и само след 2 години това нещо пак ще се изпочупи и за другите улици няма да има средства. Благодаря.